Виждате, темата Балкански поток и днес е нагребена на деня. Продължаваме промяната Демократична България. Преди секунди буквално излязоха пред журналисти Кирил Петков с Венко Сабрутев също по тази тема, с изявление пред колегите. Всеки момент ще имаме готовността да ви излучим какво казаха те. Бойко Борисов обобщено опровергава твърденията на ППДБ. Готови са да участват във временната комисия, за която говорят и за която са внесли предложение от Продължаваме промяната Демократична България. Да чуем сега какво обаче казват от ППДБ по отношение на Балкански поток и съмненията им за корупция. Здравейте. Здравейте. От последното изявление на господин Борисов стана ясно, че страха вилне в парламентарната група на ГЕРБ. Господин Борисов подведе за пореден път българското общество и каза, че това е българска тръба за турски поток, че българска тръба и българите могат да разчитат на нея. Вие може да отговорите на въпроса дали българите може да разчитат на нея, знаеки фактите, че всъщност тъкмо неговото правителство даде 90% от капацитета на тръбата на руснаците. Това е все едно да си купите чисто нова кола и да дадете на средите. Ако обичате. Второто нещо, което чухме от неговото изявление, всъщност е опит за смиване на темата на Турски поток с идеята да се вкара и друга тема, като Лукойл. Тук ясно искаме да кажем, че ние ще подкрепиме създаване на отделна комисия за Лукойл, но тези две теми не трябва да се смесват, за да не допускаме смиване на която и да е от двете теми. И ако господин Борисов наистина не го е страх, нека да подкрепи създаването на комисия за турски поток, отделна комисия и председател от парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България, като ние пък ще подкрепиме комисия за Лукойл и съответно председател от тяхната парламентарна група. Каква комисия за Лукойл? Ние нещо не може да се ориентираме. Да. Какво за Лукойл? Какво за Асен? Какви милиарди? Каква Швейцария? Какво точно ще подкрепите? Или просто си говорите, аз ти казвам да, ама и ти ми кажи да. Смисъл, какво за Лукойл? Както вие така и ние не можем да разбереме точно каква е тезата на ГЕРБ, но видимо се използва темата за Лукойл като опит да се смие основната тема и това е турски поток. Вие виждате какъв страх има в очите на господин Борисов. Алян Пеевски каза, че вчера е говорил с вас и вие сте казали да, ние ще подкрепим Лукойл. Така че, господин Петков, какво за мога да кажа? По отношение на дерогацията, значи, само да допълня. Само да ясно да се каже. Ние казахме, че искаме комисия за турски поток. Те казват, добре, ама тогава искаме комисия за Лукойл. Не знам какво има предвид за комисия за Лукойл, но понеже ние сме винаги за пълна прозрачност. Казваме, която искате комисия, ние няма от какво да се страхуваме. И другото, което казахме току-що, Венко Сабрутев, ако председателът на комисията на Турски поток е от нашата коалиция, с други думи тях не ги е страх от нищо, ние също искаме да кажем, че по каквато тема по Лукойл искат да говорят, им даваме председателът да бъде от тяхната комисия. По този начин, всяка една от групите ще може да засече цялата проверка за информацията, която иска. Второто нещо, което трябва да се каже. В момента, освен всичките тези комисии, имаме 1,2 милиарда, които трябва да усвоим във второто плащане. Този 1,2 милиарда зависи от 4 неща. Тези 4 неща могат да се свършат в следващите 4 седмици, ако решим. Ние призоваваме от един месец. Първото нещо е правилата за антикорупционната комисия. Знам, че Борисов реагира остро. Но... Казва още утре. Съгласен, да. Още утре да се вкара в дневния ред. От един месец стоят тези правила в парламента. Днес е деня на опозицията. Да. Днес имахте право да ги внесете. Днеска вкарахме, защото вкарахме за турски поток. Така. Напротив, турски поток има според нас потенциален за контрол. Така, второто нещо. Закона за защита на лицата, които подават сигнали. Знам, че от ГЕРБ се притесняват по този закон. Нека го приемем бързо, защото 1,2 милиарда са много пари. Няма как да искаш да увеличаваш пенсиите, когато спираш 1,2 милиарда да влезат от Европа. Третото нещо. Закона за личния фалит. Там има едно лоби на частните съдебни изпълнители, които спират ГЕРБ да го подкрепят. Трябва да преодолеем